На 4 юни започна републиканското първенство при юношите старша възраст, родени след 1 януари 1996 година. Левски успя да се наложи с 2 на 1 над Ботев Пловдив. В четвъртата минута Лионел Маторос успя да открие резултата за сините, останал сам срещу вратаря на Ботев Мартин Димитров. Канарчета също имаха своите положения през първата част, като най-ден от техния състав бе деветката Емил Камберов. Вратарят на Левски Велислав Мичев обаче показа невероятни рефлекси и извади няколко много опасни положения. Така се стигна до 27-та минута, когато Георги Йомов открадна топката от защита на Ботев и сплътен удар отвои за Левски. През второто по време Ботев тотално надигра домакините и само късмета и добрите изяви на вратаря Мичев предотвратиха обрата. В 55-та минута Никола Марин вкара така важния гол на чуж терен. Осмина финалния реванш е само след седмица, този път в Пловдив. Последното положение в срещата пък създаде Емил Камберов от фал, който тресна градата в 90-та минута.